Иран изстреля 180 ракети по Израел. Приближава ли ни ескалацията на напрежението към пълномащабна война в Близкия изток? В новините ще чуете свидетелски разкази на наши сънародници в Израел за бомбардировките над страната. Мене тази въздушна тревога ме завари в един квартален супермаркет. Там имаше около 20-25 човека. Бойкот заради съученик. Защо почти цял клас третокласници в Бургас втора седмица не ходи на училище? Не говорим също детето. Той ходи на училище. Ще се намеси ли образователното министерство в спора? И как Белия дом отбеляза юбилея на първия президент, столетник на Съединените щати. На 2 октомври започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Ескалация на напрежението в Близкия изток. Иран извърши ракетна атака срещу Израел късно с нощи. 180 ракети са били изстреляни към еврейската държава. Повечето от тях са били прихванати. Израел обяви, че ще отговори на атаката. Засилват ли действията от последните часове страховете от пълномащабна война в региона? Ще ни каже сега международният ни редактор Любомир Бояджиев. Любо. Да, действително, със сигурност снощната атака на Иран е още една крачка към разпалването на регионален конфликт с непредвидими последици. За щастие няма сериозни щети и пострадали. Съобщава се за един загинал край Хеброн на западния бряг. Щети са нанесени на училище в централен Израел и в ресторант в квартал на Тел-Авив. Част от ракетите са били свалени и от йорданска територия, след като са прелетели над страната. Властите там съобщават за трима леко пострадали. Мнозина смятат, че Иран е бил длъжен да отговори на Израел, който ликвидира видни лидери на поддържаните от него групировки. Сега всички очакват какъв ще бъде отговорът на Израел. Вечерта на вторник небето над Израел беше озарено от ракетен дъжд, напомнящ фойерверки. Чуха се десетки детонации, а в небето се виждаха експлозии. Вой на сирени огласяше вечерта в цял Израел, а израелското въздушно пространство беше затворено. Около час по-късно въздушната тревога беше отменена, а на хората беше позволено да напуснат скривалищата. Иран твърди, че изстреляните близо 200 ракети са били насочени към военни обекти и че повечето от тях са достигнали целите си. Съединените щати обявиха, че с тяхно участие атаката е отблъсната успешно. По мое нареждане, военните на Съединените щати активно подкрепиха отбраната на Израел и все още оценяваме последиците. Но въз основа на това, което знаем сега, изглежда, че атаката е била отблъсната. Това е доказателство за военните способности на Израел и на Съединените щати. Иранската революционна гвардия се закани, че ако Израел отвърне на удара, отговорът на Техеран ще бъде още по-съкрушителен и разрушителен. Ако ционисткият режим, който е полудял, не бъде овладян от Америка и Европа и иска да продължи тези престъпления или иска да направи нещо срещу нашия суверенитет и териториална цялост, днешната операция ще се повтори няколко пъти по-силно и ще бъде насочена срещу цялата им инфраструктура. Твърд отговор обеща и Израел. Иран направи голяма грешка тази вечер и ще си плати за нея. Режимът в Иран не разбира нашата решимост да се защитаваме и решимостта ни да отвърнем на враговете си. Яхия Синуар и Мохамед Дейв не го разбраха. Насрала и Мухасен не го разбраха. Очевидно има хора в Техиран, които също не го разбират. Но ще го разберат. Ние ще се придържаме към правилото. Който нападне нас, ние нападаме него. Френският президент Емануел Макрон категорично осъди новите атаки на Иран и обяви, че в подкрепа на Израел са мобилизирани френските военни ресурси в Близкия изток. Британски министър на отбраната потвърди, че британски сили са изиграли своята роля като част от опитите да се предотврати по-нататъчна ескалация в Близкия изток. На този фон стотици иранци се събраха в центъра на Техеран, за да отпразнуват въздушните удари срещу Израел. Подобни сцени имаше и в Ирак и Сирия.
Междувременно Израел продължава да нанася удари по южните квартали на Бейрут, крепост на Хизбула. По-рано днес проиранското шиитско движение съобщи, че негови бойци са влезли в сблъсък с израелски сили, проникнали в Южен Ливан и са ги принудили да се оттеглят. На този фон световните пазари реагираха и цените на петрола се повишиха с повече от 4%. Опасения от по-широк конфликт станаха причина в Техеран да се извият дълги опашки пред бензиностанциите. Информация на международният ни редактор Любомир Бояджев. Благодаря ти. А заради ракетната атака вчера вечерта в цял Израел прозвучаха сирени. Хората бяха призовани да се скрият в бомбоубежища. Разказите за атаките за атаката на нашите сънародници там от Мариана Турманова. Има въздушна тревога, така че може би след няколко минути трябва да влезна в бомбоубежището. Разговорът ни с българина Давид Леви по време на въздушните атаки в Израел снощи беше прекъснат от поредната тревога. Трябваше да продължим интервюто от бомбоубежището, което тази сутрин ни показва вече в спокойна обстановка. Говорейки с вас, се премествам. Ето това е входа на бомбоубежището. Виждате какво е разстоянието. Което естествено в нормални дни се използва като стая. Това са такива клетки, които са изградени от много по-здрав бетон. Не би издържал директно попадение на балистична ракета. Такова помещение има всяка по-нова сграда в Израел. А Леви ни разказва, че ситуацията вече се нормализира. Нощта мина абсолютно спокойно. Нямаше въздушни тревоги. Последната беше тази, която беше с нощи. Включително и въздушното пространство на Израел беше отворено за полети, което е най-сигурният знак, че не се очакват повече атаки, поне не веднага. По думите му, атаката е била очаквана. Имало е няколко предварителни предупреждения и страх няма. Тази въздушна тревога ме завари в един квартален супермаркет. На път за вкъщи, на около 5 минути от дома. И беше много интересно това, защото там имаше около 20-25 човека. Най-интересно, че хората не бяха в паника, всички бяха много добре подготвени, знаеха точно какво трябва да правят. За сериозната подготовка разказва и българката Палома Ланцман, която повече от 20 години живее в Израел. И всеки, който има или е предупреден, просто стои, минута и половина има от сирената до падането на бомбите. Албена Белочова предупрежденията от въздушните сирени у дома с децата. Вкарах моите деца и съпруга ми, влезахме в бомбоубежището. Всяка къща тук, която е построена след 98 година, има бомбоубежище. А това, което се чува при нас, е по-скоро има система, която хваща тези бомби. И ние това, което чуваме всъщност, е хващането на бомбите. Просто можехме да ги видим и те се виждат като заря. Тя категорична, че с този звук не се свиква никога. Звуковете на войната не са приятни. Въпреки това, Албена остава в Израел. Ще се върна в България, когато аз реша, а не когато някой друг реши. И към реакцията на българските власти заради обстановката в Израел и Ливан, президентът Румен Радев свиква извънредно заседание на Консултативния съвет по национална сигурност. Още по темата ще ни каже сега Мия Димитрова. Здравей, Мия! Здравейте от Министерския съвет. Включвам се първо с новина от последните минути. В 17 часа днес тук в сградата на правителството ще се проведе съвета по сигурността при премиера. Това съобщение дойде малко след съобщението на президентството, че в петък ще има извънредно заседание на Консултативния съвет за национална сигурност при държавния глава. И двата съвета са посветени именно на напрежението, което нараства през последните часове, както видяхме в Близкия изток. Все още няма позиция от страна на правителството след вчерашните удари на Иран срещу Израел. Вероятно такава ще има по-късно днес, след съвещанието на премиера с службите. А иначе темата на Консултативния съвет за национална сигурност, разбира се, е случващото се в Близкия изток и по-конкретно рисковете и заплахите пред националната сигурност в контекста на конфликтите в Близкия изток, както и необходимост от предприемането на мерки. Обикновено след тези консултативни съвети се излиза с едно решение
от страна на присъстващите, а сред тях по закон трябва да са премиера, председателят на Народното събрание, министрите на отбраната, на външните работи, на вътрешните работи, на финансите, началника на отбраната, председателят на ДАНС и разузнаването, както и всички други необходими лица по конкретните теми, които ще се обсъждат. Информация на Мия Димитрова, благодаря ти. Приключи операцията по евакуация на българите и техните семейства от Ливан с два полета на правителствения Airbus. От Бейрут бяха прибрани 169 души. Екипажите на авиоотряд 28 изпълниха и двата курса. На територията на Ливан в този момент остават близо 230 български граждани, но те не са пожелали да бъдат евакуирани. Седмицата под ракетен обстрел приключи за всички 169 българи, които бяха евакуирани от Ливан. Първата глътка въздух в София носи спокойствие за всички. С полета с нощи бяха евакуирани още 80 души от Ливан. Това си е нашата страна, спокойно, нашето място. За първ път виждам залеза, повече от седмица. Спокойствие, мир, свобода. Това е. И котката, да, и тя пристигна жива и здрава, слава на Бога. За двата успешни евакуационни полета стоят екипите на авиоотряд 28. В студиото на новините Йордан Колев, който пилотира първия полет до Бейрут, обясни, че са направени оценки на рисковете, които поемат с подобен курс до ливанската столица. Подготовката за този полет беше доста добра. Преценихме, първо и времето беше хубаво, летището не беше натоварено в момента. Единственото, което е по-различно от един нормален полет, че ни свалиха рано на малка височина, поради това, че военните вземаха горната част на въздушното пространство, близо до Бейрут. По време на кацането на първия полет районът беше облитен от американски разузнавателен самолет Boeing P-8 Poseidon. Американците там контролират всичко в източното Средиземноморие. Щяха да ни предупредят и най-малкото щяха да ни забранят за кацане. Задачата и на кабинния екипаж е нелека, когато става въпрос за подобен полет. Екипажите са обучени да реагират във всяка една ситуация. Имаме поглед върху пътниците, когато се качват. Бордингът се случва една идея по-бавно. Качиха се доста хора, доста майки с деца. Повечето бяха оплашени, в много от тях в очите ми имаше сълзи. И всъщност това е нашата роля, да успокоим пътниците, да им вдъхнем увереност. За новините на Нова, Иван Кънчев. Жена е в тежко състояние след голям пожар в центъра на София с нощи. Пламъците са избухнали в триетажна къща на улица Свети Кирил и Методий, съобщиха от МВР. В опит да избяга от огъня, пострадалата е скочила от втория етаж. Откарана е в Пирогов, на място са били изпратени три линейки. Екипите са оказали медицинска помощ на място на 53-годишна жена, която е била леко обгазена. Обгазен е бил и 44-годишен мъж. Двамата не са хоспитализирани. Три пожарни автомобила са гасили огъня. В причините за инцидента се изясняват. И още на тема борба с огъня. Български огнеборци от цялата страна отпътуваха за Гърция в помощ за борбата с пожарите на полуостров Пелопонес. Тази сутрин 51 пожарникари, 5 пожарни автомобила, 4 буса и две високопроходими коли тръгнаха за южната ни съседка. Помощта е в рамките на механизма за гражданска защита на Съюза, който Гърция задейства. По плана огнеборците ни ще останат там седмица. Гърция четвърти ден се бори с огнената стихия в Пелопонес, като силния вятър разпалва нови огнища. Има евакуирани села. Отиваме на Пелопонес, където се развива в момента големия горски пожар на територията на Гърция. Там и района е труден, растителността е с много ниска влажност. В момента има и ветрове, които допълнително допринасят за бурното развитие на пожара. Често се случва да ходим в Гърция, не само в Гърция, и в Турция след земетресенията. Да, България е един доста активен член на механизма за гражданска защита и се налага да показваме съдействие.
Служебният премиер с категорична позиция по спора между пътната агенция и столичната община трябва ли да се въвежда винетка за пътуването по околовръстния път. Винетки за него няма да има, съобщи Димитър Главчев и добави, че подобна идея не е обсъждана. Обратен пример е взаимодействието между столична община и АПИ, които са решили да си разчистват взаимоотношението посредством медиите и се появиха съобщения, че щели да бъдат въвеждани винетки на околовръстното шосе. Не искам да се връщам назад в историята и да прилагам практики с един бивш началник на АПИ, но категорично няма да се толерират нещо повече. Ще се взимат мерки срещу ръководители на институциите в изпълнителната власт поне. Протест в Бургас. Родители на третокласници от училище Свети Кирил и Методи вече втора седмица не пускат децата си в клас, като твърдят, че причината за своеобразния им бойкот е техен съученик. В подкрепа на исканията им детето да се премести, се обединиха и учители от училището. Педагозите твърдят, че не могат да работят спокойно в клас, а опитите им въпросният ученик да бъде социализиран не давали резултат. Цеца Алексова разказва. Не говорим срещу детето. Кого не пускате на училище? Той ходи на училище. Почти всички третокласници от Бургаското училище Свети Свети Кирил и Методий вече втора седмица не стъпват в клас заради свой съученик. Ежедневно са подлагани на физически тормоз, като замерване, блъскане, хвърляне на предмети. Биват провокирани вербално с обидни думи и нецензурни знаци. Ние сме четвъртия пореден клас, който приема това дете. От поведението на момчето се жалят и учители, работили с него в индивидуалната форма на обучение, към която преминал в края на миналата година. В индивидуална форма на обучение тогава, когато се заби молива в ухото на друго дете. Няма забит молив, има удраскан, да. Има удраскан. Детето ми има снимки с раздрана ръка от съученици, но не казваме, че е бил разкъсан. Проблеми имало и по време на индивидуалната форма на обучение. Първият ден ме посегна, защото му казах, че трябва да седне да учи. И той просто не пожела и ме удари да седна аз да уча. При отказ да работи, аз го помолих да седне и да започне. Той се ядоса, започна да блъска техниката в стаята, има компютри и ме удари. Семейството на детето, което присъства на протеста на останалите родители, дойде с адвокат. Майката и бащата на третокласника твърдят, че синът им не е причина за конфликтите, а е потърпевш от тях. Това е контратака, тъй като на 28 май три деца прибиха детето ми без никаква агресия. От негова страна той не е отговорил нито вербално, нито физически. Ние извадихме съдебно-медицинско, след което веднага, незнайно защо и без да има до тогава оплаквания, изведнъж организирано се появяват хора, които заливат институциите с жалби. Семейството обяснява, че синът им е напуснал предходното училище заради оклеветяване. От своя страна учителите казват, че са направили всичко, за да може детето да се социализира. Но очевидно приобщаване не може да има, тъй като не се среща подкрепа от страна на родителите. Те през цялото време бойкотират всички усилия, които училището полага и оправдават своето дете. Ръководството на училището настоява за законодателни промени, които да дават възможност за освобождаването на ученик с агресивно поведение и в начален курс. За новините на Нова, Цеца Алексова. Завършваме с картина от Белия дом, където с големи букви беше отбелязан 100-ния рожден ден на бившия президент на Съединените щати Джимми Картер. Това е първият път в историята, когато американски държавен глава доживява едновековен юбилей. Годишнината е и крайъгълен камък в живота на сина на фермера от епохата на голямата депресия, който го отведе до Белия дом. Джимми Картер, един от големите защитници на демокрацията, беше президент от 1977 до 1981 година. Такива са новините до този час. Следва спорт с Велислава Миланова. Приятен ден с Нова! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.